Здравейте, приятели на Фондация Подем ръка. Казвам се Димчо Гигов и съм председател на управителен съвет на фондацията. Днес се обръщам към всички вас с апел, тъй като е време да подкрепим настоящата стартираща кампания Подари Великден 2024. Целта на кампанията е да съберем достатъчно средства, с които да закупим хранителни продукти и които хранителни продукти да достигнат до хората в нужда от района на град Козлодуй и околните села. Както всяка година, така и тази година община Козлодуй в лицето на кметицата, както и на други отговорни фактори, и всичките служители, които работят там и помагат, за да се осъществяват кампаниите, за да можем ние да достигнем и разпространим хранителните продукти до всички нуждаещи се, крайно нуждаещи се хора, отново от района на град Козлодуй и околните села. Средата на март имали сме и по-ранни започвания на кампании относно Великден, но истината е, че няма значение колко дълга е една кампания, а колко е желана. Така че, ако вие имате желание да помогнете хората в нужда, на които помагаме, да посрещнат големия християнски празник Великден, то сега е момента. Начините за подкрепа са по банков път, също така за наши приятели и подкрепящи ни българи от чужбина, PayPal най-добрият начин. И двата варианта ще бъдат видими под или над тази публикация, за да можете вие да се ползвате и директно да преведете, съответно всеки според възможностите си. Нашия екип ще се погрижи за всичко останало. Разбира се, не е лошо, който има желание и може да помогне чисто доброволно да се включи в кампанията в деня, в който трябва да се доставя или да се обработват самите покупки, за да може до всеки човек в нужда да достигне пакет, торба с хранителни продукти. Знаете, че те трябва да се сортират. Това е процес, който отнема време и изисква хора. Така че, който има желание, може да се обърне към Даниил Поманов, на който телефона също ще бъде видим в тази публикация. Също така хора, които могат да подпомогнат кампанията с ваучери за храна, също са добре дошли. Така че, стига да има желание, кампанията може да бъде толкова голяма, колкото е нашето сърце. Благодаря ви за вниманието.